Здравейте, пак съм аз. Както знаете, на моята страница. И ето пък ще играме Аспер. Първата грешка, такава грешка бях направил в първия си клип, когато го гледах. Добре. Значи сега не знам какво ще играеме. Няма да Build Battle. Няма да Skywars. Creative. Не. Да пробваме един от новите. И не, мисля да се пробвам сам да играя. И да видя какво ще стане. О, бошки! Аз съм единствен играч тук. О, г. Са вече много гадно. Ма не ще... О, сега ще трябва да чакам. Не бе, ето. Ще правиш, ей. Hello. What's up? New. Това е двама играча на цяла от зомбите хора. Това ще е готино. Ще видим какво ще стане. Дали ще оцелеем, ако някой се логне. Късмет, съдавнат. Ако гледате сега това, аз може да го... Всъщност, ако го гледате, най-вероятно може да се включите, ако имате Soulplex, който този сървър де. Ако имате Soulplex, можете да дойдете и да знаете, че аз тук ще играя. Ако се чудите как ми е името, моето име е Dark Boss. И съм боксер, вие сигурно ще ме намерите по това, че избрах боксера. Ето, започнахме. Ето ме. Аз как изглежда. Ето. И започвам с 20 орба. Както в другия клип видяхте, сега ще трябва да събираме орбове. Тата пачка тук до мен, пак ли не знам какво е, мама че с Алекс, така че трябва да е жена. Едно от тъпи трябва да стрелите и аз ще отида да я взема естествено. Сега сигурно ще почне вълната от зомбите, точно кога съм назад. Еле! Бати късмето, бе. Къде е това шибано зомби, бе? Не би раз. Отепаха го. Така. Едно зомби. Орбс 40. Значи на всяка минала вълна е така. Добре, значи сега какво ще направим? Майко, влезете в... Мама, идея, сква се. Курва! Не, чакай за много. Ей! 50 орбс, още малко ще си го взема. Ще вземе това. Това за колко? На 150, 300, 650. Иначе ще вземем един айрон за 50. Това е зомбите. Едно зомби. Къде е това шибно зомби, бе? Мама ти депа зомби. Къде си, бе? Кур? 70 орба. Идвай тука, бе. Ченгел. Урунгел. Атака! Бе, аз ще отида да си го начен. Виме тогава какво ще стане. Мама ти дей. Ти се погрижи за част. Атака! Пу! Сега го видим. Сега вече почва яката. Яка къца не ще почне сега. Букук си ти, нали бе, букук? Така. Зомбите 3. 2. 1. Ще спри нея. Мамка му! Той шибанячко умря, Селин умря. Значи зомбито е натам. Ако трябва да съм точен. Да, ето го. Пут го! Така. Сега ще отида да си вземе някаква готина броня. Кук! Така. Вим. Мамка му. Нищо. What the fuck? What the fuck? Oh, yeah!
Ау! Мамка ти, курва! Мамка ти де! Мама ти де, бе! Путка ти майкина! Ня, бе, ня! Щом толкова искате! Де, бе! Педерасчета! Какво ти кажеш? Савич! Хора, трябва да приключим този клип. Довиждане!